Здравейте, уважаеми зрители! Намираме се в етнографски център Сопот. Днес ще ви представим втората част от това, което ви показахме миналата седмица. Сега с уредникът Борислава Нанкина ще разговаряме за живота, за екзотиката, за романтиката през 19 и 20 век. Тогава, когато вече влизат на мода начина на обличане, по който мен виждате, по който след малко ще видите Борислава. Вярвам, че ще ви е интересно. Не напразно и двете днес сме облечени по този стар начин, нещо по което все още копнеят нашите баби и изпитват носталгия нашите майки. Госпожо Нанкина, много добре ни дегизирахте и себе си и мен. Кажете, вие лично като дама, като жена, изпитвате ли носталгия? Харесват ли ви тези дрехи? Да, много ми харесват и за мен е огромно удоволствие да се облека по този начин. Разкажете ни, ние се намираме на верандата на къщата, която всъщност е гостната и показва бита от 19 и 20 век. Давайте подред, разказвайте. Да, в тази къща ние представяме градския бит. Вътре е гостната стая, градска гостна стая от края на 19 и началото на 20 век. Вече бита на българина се е променил, къщите са високи, на втория етаж се разполагат удаите, долу е дюкяна на майстора. Прозорците са обърнати към улицата, керамичните паници вече ги няма, заменени са с вносен порцелан, влизат метални вилици, лъжици, няма я малката паралия, вече виенска, висока маса, виенски столове. Няма ги дочените панталони на мъжете, шаяците, има по-скоро какво? Разкажете ни за дрехите първо и какво виждаме в тази гостна стая. Значи вече облеклото е различно, така наречената алафранга по френски образец. За мъжете това е панталон, сюртюк, висока шапка, бомбе, лачени обувки, бастун. За жените рокля, бонета, копринено чадърче, ръкавици. Но само дамите от висшето общество са слагали такива шапки, с каквито ние сме в момента, нали? Обикновените хора. Точно така. Тази мода навлиза първо в домовете на богатите семейства, на търговците, идва от Европа и постепенно навлиза и тук при нас. Какво друго можете да ни разкажете за тогавашния бит на българина, вече модерния българин, европеизирания българин? Целият начин на живот на българина се променя. Целият му мироглед, думичката алафранга се използва не само за облекло, но и за целият начин на живот. Дамите основават женски дружества, мъжете се събират, почват да се социализират. Започва да кипи интелектуален начин на живот, това, което е липсвало на българина по време на Възраждането. Казвам го в кавички, защото тогава е имал съвсем друг тип начин на живот и съвсем по друг начин хората са се забавлявали. Да, те са били по-затворени вътре в семействата си, докато вече има едно разчупване. Намираме се в момента в едно бъдещо кафене. Там има кафе, което ще се вари на пясък, ще се приготви. Разкажете ни, кога ще бъде достъпно то за посетителите? Надявам се в началото на следващия сезон, на пролет. Ретро кафене? Ретро кафене с кафе на пясък, но атракцията при нас няма да бъде кафето, а ще бъде облеклото. Нашите посетители ще могат да се обличат в този стил, да се снимат, да пият кафе в една много по-различна обстановка, да си направят снимки, ретро снимки. Има ли при вас посетители, които така говорят с носталгия за отминалите времена? Все пак аз вярвам, че по-възрастните хора си спомнят тези времена. Те са били свидетели, разказвали си им ги техните баби, техните майки. Да, има такива посетители и за тях е много хубаво да дойдат тук при нас и да покажат на децата си тези неща. А младежите как реагират, когато, да речем, им дадете някакво от облеклото, с което вие сте облечени, или такава шапка, или бомбе на мъжете? Те как реагират? Веднага почват да се снимат, почват да се публикуват в социалните мрежи. Мога да кажа, че са възхитени. Вие всъщност, това е втората част от експозицията в етнографския център. Първата част ние показахме живота по време на Възраждането и тази втора част е градския начин на живот, градската среда. Точно така. Две са къщите, в първата е селския бит, тук е градския бит. Изнасяте беседи на хората. Интересно ли им е да слушат за някога, за отминалите времена? Да, интересно им е, особено на по-младите.
Те никога не са ги виждали тези предмети, чели са за тях в някои разкази, но не са свързвали предмета, думичката с предмета. Сега вече успяват да направят такава асоциация. Благодаря ви, аз ви желая много посетители да имате и тази слава на това, което правите и работите, запазването на българското, на българщината, съхраняването, да бъде добре приета не само от възрастните хора, а от младежите, защото това е нашето минало, това е нашият живот. Пак повтарям, въпреки опитите за опорочаване на историята, България и Първо Карлово и Сопот се вдигнаха и запазиха това, което всъщност трябва да учат нашите деца. Това, на което и вие ги учите тук в Етнографския център. Да, нашата мисия е да съхраним миналото за бъдещето и се стремим Сопотския СНАФ да е не само адрес, но и състояние на духа.